Обявиха създаването на първия дигитален хъб за земеделие в България и четвъртия в Европейския съюз. Той е частен и е по инициатива на Института за агростратегии и иновации. Председателят Светлана Боянова съобщи горещата новина на финала на форума на високо равнище заедно за силно цифрово земеделие. От своя страна комисар Мария Габриел коментира, че Европейската комисия е финансирала създаването на дигитални хъбове в 13 страни на общността, но само в три от тях има Меделски. В България средства към програмата на Европейската комисия са получили три компании, които са основно в сферата на IT-сектора. Осигурени са средства за безплатен безжичен интернет за обществени места за всяка от общините в Европейския съюз по проекта Wi-Fi for EU. Принципът е първи дошъл, първи обслужен. Разчитам на активността и на селските райони, за да може да се възползват от този проект. Структурните промени за модернизиране на земеделието имат реално отражение за увеличаване, конкурентноспособността и нарастването на работните места в целия съюз и в района на Западните Балкани. Стратегията за цифров единен пазар цели отварянето на цифрови и възможности за всеки. При все това остава сериозна цифрова пропаст, която съществува между градските и селските райони. Едва 40% от домакинствата в селските райони в Европейския съюз имат достъп до широколентов интернет, т.е. повече от 30 мегабита в секунда. Докато този дял за домакинствата в градските райони е 76%. Разбираме всички, че това е едно огромно предизвикателство. То има негативно влияние върху развитието на нов бизнес, работни места и просперитет. По думите на Лиляна Павлова, министр на Българското председателство на съвета на Европа, цифровизацията в земеделието ще ни помогне да преодолеем предизвикателствата, които имаме, като климатични промени, дигитализация и очакванията на гражданите и бизнеса. Тя изрази надежда, че следващите усилия ще бъдат насочени към изграждането на IT-стратегията в земеделието, в инвестиране на дигиталните умения, в широко лентовия достъп и в такъв тип инфраструктура. Иновациите в сектора трябва да бъдат подкрепени, защото за всички нас е важно да имаме качествени храни, каза още министърът. До 2020 година 9 от 10 работни места ще изискват дигитални умения, което означава умения, обучение, квалификация и преквалификация на секторите, включително и на земеделието. Част от приоритетите на българското председателство са под наслова за дигитална трансформация, дигитална економика и умения и всичко това трябва да има своята финансова подкрепа. В тази връзка дебатът за бъдещата финансова рамка и ОСП са много важен аспект през 2018 година, за да знаем къде ще бъдем през 2030. Имаме и Волята и желанието да чуем всички гледни точки и да постигнем не само политическото съгласие по тези теми, но и да погледнем от експертна гледна точка и да видим кои са най-новите технологии, в които да вложим усилията си. Вярвам, че в България имаме какво да допринесем за този процес. Според доцент Божим Божинов от Аграрния университет в Пловдив, лидери в иновациите ще са средните фермери, които обработват земя от 2000 до 15 000 декара. Те са тези, които са решени да рискуват в името на новото. Именно те ще са пример за малките стопани. И когато в използването на дигиталните инновации се включат повече хора, тяхната цена ще намалее и ще стане достъпна и за най-малките. Но освен стратегии са необходими действия. Липсата на свързаност има изключително висока цена за населението в селските райони и особено много за земеделието. Новите цифрови приложения ще изискват скоростта, качеството и бързото реагиране, които могат да бъдат осигурени само с широко лентови мрежи с много висок капацитет, заяви Мария Габриел. Всички знаем за 6 милиарда евро, които са на разположение за да се подпомогне разгръщането на широколентовия интернет. Искаме във всяка една от държавите членки в селските региони да има място, където земеделците могат да получават информация за отделните проекти за начина на финансиране. Възползвайте се, защото това все още не е реалност във всички държави членки. През октомври 2017 година заедно с Комисията на регионите създадохме платформа, която цели да идентифицира на местно ниво какви са пречките за инвестиции от какъв тип мерки има нужда? Знам, че селските райони са едни от най-активните в рамките на тази платформа. Само след седмица те ще дадат своя доклад след интензивни месеци работа. Искрено се надявам да имаме възможност да поддържаме този диалог, за да може в рамките на следващия бюджет на Европейския съюз да могат да бъдат адресирани тези предизвикателства. Тя подчерта, че в цяла Европа, включително в Европейския съюз, предизвикателствата, пред които са изправени земеделците, са огромни. По думите и от фермерите се иска с по-малко да произвеждат повече и по-добре, докато в същото време намалява тяхното въздействие върху околната среда. Да отговарят на нарастващото търсене на потребителите и още да се справят с климатичните промени и неустойчивите глобални пазари. И всичко това в условията на значителни промени на цифрова трансформация. Да, новите цифрови технологии имат потенциала да направят революция в земеделието. Като помогнат земеделската работа да стане по-точна, ефективна и устойчива, Европейската комисия се е ангажирала да улесни и да ускори внедряването на новите технологии в земеделието в полза на европейските граждани, европейските земеделци, европейския бизнес, както и за създаването на правилната рамка и стимули за стимулиране на инвестициите за свързаност. Цифровизацията на земеделието е един наш основен приоритет в рамките на дейността ни за единния цифров пазар в програмата Хоризонт 2020. Две са нашите конкретни предложения. От една страна имаме нова амбиция Европейската седмица на кодирането, която се провежда всяка година през октомври до 2020 година да обхване 50% от училищата в Европа. Разчитам на това, че институциите, в които се формират бъдещите земеделци, се включват активно. Друга наша конкретна инициатива са дигиталните инновационни хъбове в селските райони, свързани с земеделието. Това е мястото, където научните изследвания, новите технологии, земед Добрите практики се срещат, подават си ръка и могат да вървят заедно напред последната работна програма Хоризонт 2020 за периода 2016-2017 около 40 милиона евро са инвестирани в проекти, които тестват и развиват решения, основани на технологиите на роботиката, големите данни и интернет на нещата. Обещаващ проект за техническо развитие е интернет на храните и стопанствата 2020. Това е най-големият пилотен проект с 30 милиона евро финансова подкрепа от Европейския съюз, изпълнен на европейско ниво. Целта му е да подпомогне експериментирането възпроизвеждането и внедряването в реалния свят на интернет на нещата в агрохранителния сектор в цяла Европа. Според ФАО, земеделието преживява компютърна революция. За въвеждането на анализите на големи масиви от данни, компютърните дейности в облак и мобилните комуникации през изминалото десетилетие цифровата революция в земеделието вече се случва. Коментарът прави Рейманд Йеле, ръководител на регионалната програма на ФАО за Европа и Централна Азия по време на форума. Достигнатото равнище в използването на информационните и комуникационни технологии в аграрния сектор сега се нарича Земеделие 1.0. Става дума за системи, които автономно могат да вземат решенията. В бъдеще Земеделие 5.0 ще се занимава основно с въздействието на технологии, свързани с изкуствения интелект и големите масиви от данни. Последиците все още не са добре проучени. Това означава широко участие и стратегическо планиране, за да се направят съответните проучвания. ФАО работи специално за реализацията и внедряването на такива програми. Общо е разбирането, че цифровата трансформация на земеделието с елементи на роботиката, изкуствения интелект, големите данни, интернета на нещата, както и все по-голямото приложение на широколентови цифрови комуникации, сензорно задвижвани механизми, микропроцесори и облачно базирани IT системи, Неминуемо ще бъдат част от агрохранителната верига в следващите 5-10 години. През 2006-та организацията получи глобален мандат за подпомагане на дейността в селското стопанство на срещата на високо ниво на информационното общество за земеделието. Премахването на глада и нездравословното хранене спомага за благоденствието на хората. Програмата до 2300 година показва, че държавите се ангажират да не оставят никого извън усилията за реформа, отчитайки разнообразието на секторната структура на земеделието в региона, националните цели, политики и програми и разликата в нивото на готовност за въвеждането на електронното земеделие. Призовавам страните да работят за преодоляване на цифровата пропаст между отделните държави и да съдействат за създаването на съвместими платформи. А у нас, вместо през месец май, както предвиждаше индикативният график за отваряне на приемите по програмата за развитие на селските райони за тази година, прозорецът за подмярка 16.1 подкрепа за сформиране и функциониране на оперативните групи в рамките на Европейското партньорство за инновации ще бъде отворен едва през сесента. Това съобщи земеделският министр след откриването на конференцията. По подмярка 16.1 са заложени 20 милиона евро, като наредбата предвижда таванът за един проект да бъде 1 милион евро. Средствата ще се използват за финансиране на дигитални проекти, които биха повишили ефективността в производството, като в оперативните групи ще участват основно фермери, плюс експерти от научните институти и специалисти в информационните технологии.